допълнително детайли да разберете това, което ви говориш. Няма време да всичките неща. Трябва да се каже. Но помня контрол, край на краищата, аз показах не колко от думите, знае да се затваряме, да намерим човекът, който наистина се смирява тази вечер и наистина Бог иска да инвестира в него неща, които си сигурните с увършение Бога. Така, безсмислени галатяни. Кой ви умае вас пред чието очи Исус Христос е бил ясно очертан като възпъден? Това само желая да научи от вас. Чрез дела изискани от закона ли получихте духа или чрез вяра в евангелското послание? Това е много специално нещо, което Павел говори. И искам да кажа, че когато той казва, че на някой чрез това не получите духа, тия хора вече имат отговорност и казват, че са получили духа. Защото вие трябва духът, който те са получили, да ги въвежда в благодатите в Христовия живот. Но всъщност те явно не са повярвали толкова на това, колкото са повярвали на мита и на това за религията относно Христос, че ще дойде помазаника. Но те нямаха идея за какво носи помазаника. Те чакат един помазаник, те искат да повярват в него, когато през това време, когато Исус ходеше по земята. Имаше хора, които вярваха в него, но реално вярата им се утвърди, когато повярваха в това, какво доноси той като царство, като отец, като живот и техния живот стана съобразен с това, което той. Но тук се касае за хора, които просто изучават много неща и избират това, което им трябва. Тук да ги покажа, пак ще покажа. Едни хора, които изучават много неща и избират това, което им трябва. Също това бяха хора начетени и възможно избираха само това, което им трябваше. Толкова сте несмислени, че като почнахте в духа, сега се усъвършенствувате в плът. Какво значи това да почнеш в духа? Какво значи това да почнеш в духа? Нека да го видим. Започването в духа значи това, който ти проповядва, това, който ти носи благовестие, той духът, той говори истината. И твоето начало на твоето слушане всъщност е духовно, защото ти наистина започва, ти си фигурира вече. Ти си чул. Ти си чул. Ти си казал да. Ти си казал амин. Това е истина. Тогава, защо по-натам се късат нещата? Освен следващото нещо е това, който ти проповядва, да ти проповядва неща, които всъщност полагат в тебе човешки неща, които няма нищо с духа, ами с някакво християнство, което е изпълнявало във вида на човешката си невъзможност. Тук нещата не бяха така, защото тук Павел говори за едни хора, които кой беше им послужил? Лично той. А той откъде идва? Той знае откъде идва. Кой го изпращи? Той го изпрати. Какво благовестие им говори? Той знае какво им говори. И той се чуди. Той си чуди човека. Как е възможно, когато аз съм изпратен, вие да изразявате друго учение? Как се е възможно, когато аз знам какво ви казвам и това работи чрез дух и сила и вас като обитет и всъщност плодовете ви да се отговарят на вашето учение там, което вие си направите? Сега какво разбираме? Когато има човек изпратен с доброта, с учението, с това, което е Христос, той наистина съблюдава живота ти. Той те гледа. И ти не отговаряш на това, което се съобразява за Христос. И то естествено трябва да ти го каже. Момент, ти си се върнал, да, ти не си забелязал как е станал, но ти си се върнал в това да утвърждаваш огромния стария човек като поклонник. И ти си го правиш. И ето, за какво говори той? Толкова ли сте несмислени, че като почвахте в духа, почването в духа, Павел казва, то е легитимно само когато човек го носи така, който наистина ти служи и ти вярваш от това, което чуваш. Сега се усъвършенствувате в път. Какво значи сега се усъвършенствувате в път? Защо вашето християнство се е превърнало във вашето деяние, във вашето дело? Аз това ли ви проповядвам? Аз това ли ви казах? Че благодатта си е всичко това, което изработва във вас. Защо вие се обърнете по път? Защото е по-лесно смиряемо и по-лесно разбираемо. Значи най-великият ум на този свят, най-известният човек на този свят, да дойде да ти проповядва християнството, е много по-приемливо, защото той ще ти го свали в човешки стъпки и човешки дела до минималност. Но един да дойде от небето, който ти казва всичко зависи от Бога и Бог всичко прави в нас по благодат, тогава ти си съструшен гръбнак. И нямаш вече мърдане на тебе. И си казваш, този човек направо, какво е това нещо, което го проповядва? Чуй сега какво. Напусто ли страдахте? Ако наистина е напусто, проче това, който ми дава духа и върши велики дела между вас, изискване от закона ли върши това или чрез вяра в посланието? Той ги пита, ако Бог е сред нас, той защо го прави? Заради това, защото изповядвате някаква здрава религия ли? Някакво постоянство, което на ниво буква?
или някакви човешки разсъждения и умения, то е заради духът, заради волята си. И посланието, той има пред посланието, което се носи от посланиците. Както с Авраама, който повярва Бога и му се вини за правда, тогава познайте, че тия, които упражняват вяра, те са Авраамови чада. Тия, които... Той тогава... Добре, защото толкова се напълните през закона да разбирате нещата, хвалете се за Авраам. Познайте, че той нямаше силата си в себе за нищо да направи, но каквото беше му заповядано, той го извърши, защото Бог просто, ето той го обяснява. Чрез вяра изиска това, което трябваше да направи. И писанието, като предвидя, че Бог чрез вяра ще оправдае езичниците, изяви предварително благовестието на Авраам. Вижте какво казва сега Павел тук. Казва, вие не разбирате. Но Бог е казал благовестието на Авраам, при все, че Авраам не го разбра. Той казва, че... Чуйте какво казва. 8 стих. И писанието предвидя, че Бог чрез вяра ще оправдае езичниците, изяви предварително благовестието на Авраама, казвайки, в тебе ще се благословят всички народи, което значи, че те ще бъдат благословени. Но за Авраам по това време благословение значи с благоизмерение нещо. За него благословението просто Бог да потвърждава пътищата му, да е с него, да го пази, да не го обвинат, да го дава насоки, да го управлява, да забогатява, да е над другите, да побеждава народи, да взима земи и т.н. Но тук благословението, за което Павел обяснява, това е написано първо на евреите. Народите, които имат достъп до това, което са избрани. Разбирате ли за какво благословение сме извикали? Значи, това благословение, което Бог също си дава, това не е формирано на основание на 28 глава на Второзаконие, в смисъл за да изкара от страховете ни на нашето, че не може да угодим на Бога и не може да си вземе магарите и говедата, и жените и децата, и живеем страх, а защото Бог говори да има благословение, което е в Христа чрез вяра. И Авраам говори да е, знаете, участва в него, защото той така ли не иска, без да поиска вяра, Бог му даде вяра. Защото това е Авраам, избран да преживее това, Бог го избрал. А ти не можеш да се следваш стъпките на Авраам, защото той така ли, че той е покрит с вярата, дори частична, но отговаря на Божието изискване. Така. Защото всички, които се облягат на дела, изисквани от закона, са под клетва, понеже е писано, проклет е всеки, който не постоянствува да изпълнява всичко писано в книгата на закона. Разбираемо. Че никой не се оправдава пред Бога чрез закона явно и от това, че праведният чрез вяра ще живее. Какво значи праведният чрез вяра ще живее? Пета глава да го обяснява. Праведният чрез вяра ще живее. Там е казано, че има дар, който не е така както осъждението. Там се обяснява, че дарът, който се дава по благодата е смисъл да оправдае всеки един от нас, който е бил изкупуван. А за да бъдеш оправдан, говорим, че минаваме през Христовата кръв, което значи, че премахва съвестта ти. Съвестта ти не те осъжда. Ти не си толкова попълни, който дава нещо на първосвещеника, за да се пустят греховете, защото в Евреите се казва 8 глава, че дори свещеника да принася това, което трябва да принася като жертва, той не може да умие греховете на тези, които има преди съвестите ги. А сега твоето християнство не може да умие съвестта ти, защото се обляга на дела от закона. Колко от вас го разбирате това, което казвам? Съвестта ти все още обвинява, защото е ангажирана с естествените ти действия и неща. И затова хората се крият и се плашат от това благовестие. Защото той не ги взима да ги оправдае, а просто ги държи в техния периметър на действие и способност. Но всъщност те седат в осъждението на собствената си съвет, когато идва от естествения човек, когато е под авторитета на закона. Така е ли, че праведният чрез вяра ще се оправдае. Но вяра, която е обвързана с Христа и неговото взаимоотношение с Отца и волята на Бога. Може ли да кажете един? А законът, ето го, 12 казва така, а законът не действа чрез вяра, но казва, който върши това, което заповядва закона, ще живее чрез него. Който върши това, което заповядва закона, ще живее чрез него. Сега, нека да се върнем. Това е ясно, това категорично всеки го разбира, че законът казва някакви неща, хората казват, евреите казват, че ги изпълняваме, то казва, за езичниците в те е изписан законът, при все, че те не са евреи, но законът е изписан навсякъде. По естеството на човека е написан навсякъде. Така е, че съвестта не обвинява, това всички от това са детайли, които буквално символизират и освидетелствуват състоянието ви по падението в естествения човек. Но искам да ти кажа нещо друго. Законът, чуйте внимателно, законът има власт над тебе, има власт и авторитет, но това, защото той е избран от Бога да съдейства и да съжителства с теб до определено време. Но ти няма как да излезеш от тебе. Сега, твоята поява в християнството реално е незаконна, ако става чрез дела и изискване от закона.
нелегитимна. Твоята проява чрез дела изпълнени от закона, тя е нелегитимна. Това във вас го разбирате. Всеки един от нас не е легитимен, когато се проявява и преобръща Христос в някаква точка на следване или не казано закон, а обаче в човешки следвани неща. Човек да го направи. Да, Христос е закон, Той е духовен закон, Той е Божията воля, Той е всичко, но Бог го изпълнява в нас. Това е голяма разлика. Огромна разлика, защото Той всичко изпълнява чрез Сина си в нас. Чуйте по-нататък. А законът действа чрез вяра. А законът не действа чрез вяра. Но казва, който върши, който заповяда закон, ще живее чрез него. Съмнявате ли се, че в закона няма вяра? Не, няма вяра. Той казва, действието на закона няма вяра. Той не изисква вяра. С други думи, по-надолу той казва, че те са отчетени в благодата, защото там няма вяра. Значи какво се казва? Че благодата изисква вяра. А ти казваш, че имаш вяра. А благодата не съществува за тебе. За теб благодата значи, че Христос е Господ и те прощава греховете. Но той казва, че ако ти си простен от греховете, ти ставаш негово притежание, ставаш слуга на него. Ставаш част от Христовото тяло, което трябва да представлява стандарта Христос. А пък ние си мислим, че ставаме легитимни християни, които могат да бъдат спасени. А пък Бог казва, да, спасяваме и по благодат, защото трябва да извършите волята ви и да дойдете при мене с плода на тази воля, за да бъдете спасени. Някой не го вярва така. Как ще си заработва спасени това? Не го изработваш. Пак Бог го прави, но искаш да мине целият ти живот в послушание и в това, което е Исус. Разбираемо? И това е духовен закон. Значи, в закона няма вяра. В закона няма вяра. Ето какво казва той. А законът не действа чрез вяра. Там няма вяра, което значи, че няма Христос. В закона има ли Христос? Няма. Няма Христос, защото ако има Христос, те ще го намерят в закона. Той писанията свидетелстват за Христос, но това е просто като посока, разбирате? Те казват, сега ще дойде. Вие не можете да излезете от това. Това е положението. Те свидетелстват за помазането, но те не знаят кой е, какъв е, какво ще направи, какво ще дава и т.н. Те си очакват обещанията, които са свързани с човешките работи и разбиране. Така, Христос ни изкупи от проклятията на закона, като стара проклет за нас, защото е писано проклет всеки, който виси на дърво. Изкупи ни от проклятията на закона. Вярно ли е това? Значи ако е вярно, това трябва да произведе плод в тебе. Това значи, че твоето християнство трябва да бъде освободено от дела и документи и там на разни човешки работи. Трябва да бъде оплатено с плода на това, което си освободен. Като стана проклет за нас, защото е писано проклет всеки, който виси на дърво. Така, защото благословението дадено на Авраам да дойде чрез Христа Исуса на езичниците, за да приема обещания дух чрез вяра. Вижте сега, това е тайната, където съсипва буквално всичките разбирания и там проблемите относно национализма на небеското там християнство. Той казва така. Така, защото благословението дадено на Авраам, какво значи благословението дадено на Авраам? Че му отказано, народите ще бъдат благословени. Трябва да дойде чрез Христа. Не идва чрез закона, защото закон още не дава нищо на езичника. При все, че той е смисъл на всяко тяло, той не дава нищо. Той не позволява на езичника да се доближи до закона, каквото ще е. Но тук не е така. Езичника не е забранен от Христос, ако дойде чрез вяра. Защото Бог е позволил така да бъде. Но уверявам ви сега, независимо, че сме езичници, независимо, че не сме евреи, ако сме фалшиви, така ли, че нямаме Христос? В смисъл, ако нямаме вярата, ние няма какво се гордеем, че Бог не е направил някаква магистрала в Дирина от Исус. Така, значи, даденото обещание на Авраам да дойде чрез Христа Исуса на езичниците, за да приемат обещания дух чрез вяра. Обещания дух чрез вяра. Сега знам, че за тебе, този дух, за който Павел говори, той е някакъв символ на някакво свръхестествено поведение на Бога, някакво свръхестествено нещо е станало, но ти да знаеш, че Бог е жив и здрав и все още дойде на земята. Сега искам да ти кажа. В момента, който Бог спря авторитета си върху закона, той цялата пълнота положи в Христос. И в момента, който ти търсиш света и светих на тази земя, и търсиш Божието присъствие в авторитета на естествения ти човек, но под авторитета на човешките възможности, ти си проблем вече. Защото излизаш против Христа. Христа каза, си вземих всичко това, което трябваше да им кажа. Те разбраха. А още повече го платих сцената на живота си и принесох те да не останат заблудени
и усъкътени от към истина, а да имат живот с мен и да видят славата ми. Нали? Това са реални неща, които са духовни и са закони духовни, които Бог е платил цена за тях. Сега, моля си, не ми казвай, защото ти е по-лесното християнство това, което в смисъл да го казваме по този начин, по човешкия начин си говорим. Защото обещания дух ние приемаме чрез вяра. Какво значи това? Че Святия Дух наистина се дава на тия, които имат общо с Божията суверенна воля, за да принесат плод. Той не е безидеен Святия Дух. Той не е някакъв Святия Дух, който трябва да потвърди на хората, че има Бог някъде. Не, той върши волята на Отца. Той те прави така, да вършиш, да ходиш в делата на Христос, да ходиш в Неговата личност, да ходиш в това, което е сина ходи, защото сам ти си станал син на Бога. Затова моля се, остави Святия Дух да ти изправи кривите пътеки, защото кривите пътеки са твоите планове и твоите неща. Святия Дух се дава, чуйте как се дава Святия Дух. Даде се на апостолите по свръхестествен начин, както нито един човек не го реализва в лицето на земята, но Святия Дух потвърди учението, което освобождава Святия Дух да дойде върху народите. Чуете ли? Значи, там където има човек, който проповядва учението, се дава Святия Дух. Разбирате ли? Защо? Защото когато се даде Святия Дух на даден човек, този човек вече в него работи заповедта на благодата. Той започва да работи в промяната му, в това той да бъде усъвършенствуван в духа и осветен чрез духа. Ще кажете ли ми? Тогава отпадат всичките дела. Къде е дошъл този човек? Значи, така да мога и аз да говоря, о, лицемерието, нали ще бъдеш изрител от Бога. Мразите, нали? Един брат днес говорим и той рогат казва: Иване, и аз искам да си му родят, и аз да говоря така като тебе, да си говоря. Човек, ти се плашиш. Ти искаш да се плашиш заради себе си, да не пострадаш за да ти кръста. Ти искаш да се научиш да говориш, хората да те харесват и да поплясат, то може да говори истината. Защото говори правилно и подредено и т.н. Няма такова нещо. Ако ти си наистина носител на живота, ти ще носиш това, което Бог ти е заповядал и ти дава благодат. Халелуя. Така, братя, вижте, значи Павел говори по човешки язик. Казва 15 стих. Братя, по човешки говори. Едно завещание, даже ако само по човешко, веднъж потвърдили се, не се разваля, нито на него се прибавя нещо от някого. А обещанията се изрекла на Авраама и на неговия потомък. Не казва и на потомците, а евреите не чуват това. Те не могат да го понесат това. Те не могат да го понесат, че се касае за потомъка. Който е Христос. И това казвам, че завет предварително потвърден от Бога не може да бъде развален от закона. Стана 430 години по-после, така, защото да се унищожи обещанието. Няма как. Защото ако наследството му чрез закона, не е вече по обещание. Това е логично. Сега той дава логични примери. С логиката си да разберат действията на тая юрисдикция. Смисъл, че Бог повелява така. Тогава, защо се даде закона? Прибави се с цел, за да се изявят престъпленията, доклет дойде потомъкът, на когото биде даденото обещание и беше поднесено тайни чрез едикова тайна. Докато дойде той. Всичко съдейства това до времето на Исуса. За това казвам. Къса се завеста, защото той свърши работа. Той дойде на земята, промени тотално всичко. Времена, сезони, всичко, умове, мисли, той вече е стандарта. Той е стандарта, който показва какво значи Бог, кой е Бог, какво иска Бог и какви са делата на Бог. Всичко е в него вече. Тогава ние продължаваме да искаме да освещаваме религия, действия, начини, богослужение и т.н. Излиза Стефан, първата жертва, и казва: хо, вие, които винаги се противите, вие ще правите дом на моя Бог. Вие, които всяко се противите, бащите ми не са го убивали, те, които са били изпратени до вас, които не познавате Божията воля. Защо говориш така, човек? Я ли виж тук това, посвещенията, нещата, жертвите, какви? Страшно. Но хората не ходатайства за един Бог, а Бог, който дава обещания, е един. Тогава законът противен е на Божите обещания. Павел го обяснява да не бъде. Защото ако беше даден закон, който може да оживотвори, то наистина правдата щеше да бъде от закона. Това е много прекрасен стих. Чудо какво казва той. Но, казва, 21. Там ли стигне, брате, прощай? 22. Да. А не, 21.
Тогава законът противен на Божието обещание. Казва, да не бъде. Значи казва, мислите, че законът прави нещо нередно ли? Че като нещо, той е от Бога, да, съгласен съм с вас, казва. Нали, що се касае? Аз не ви категоризирам, казва. Не казвам кой е по-важното, но знам, че Христос знае всичко. Но той е първото. Законът е преди Христа, за да дойде Христа и да ни вземе от авторитета и властта на закона, който всъщност има работа с греха. Казва, чуйте какво казва, защото ако беше даден закон, който може да оживотвори, ако беше такъв закон, вие ще да бъдете оживотворени. 8 глава на първо Римляни казва, животворещия дух ни освободи от изискванията на закона. Това са две различни неща. Там духът, тук закона няма какво да ни каже. Няма как да ни даде Христос. 22 стих обяснява Павел още повече на Галатяните. Казва така, но писанието затвори всичко под грях. То обещанието изпълнява чрез вяра в Исуса Христа да се даде на тия, които вярват. Какво значи, че писанието затвори всичко под грях? Закона има писание. Закона има и духовна склонност, защото той е духовно, че излиза от духовен източник, но писанието изобразява буквата на закона. Сега, чуйте много внимателно. Както и духовната склонност на закона действа върху естеството на човека и затворено от човека и капсулово в грях и естественост, така и писанието е затворено човека да не може да проумее нищо от това, което се касае до благодата и да не се оправдае през буквата. Искате ли пак да го кажа? Самото писание е затворено и заключено. Никой нищо не може да стигне, освен да му се даде пак чрез духа на Бога да проумее, че Исус е Господ. Нищо повече. Но няма да достигне до самооправдание. Колкото и да чете закона да го изпълнява, то няма да се оправдае. Това е затвореното. И в момента, когато Исус куква върху учениците и всяка дух, умовете им се отварят. Всъщност, те вече са освободени от авторитета на писанието. Разбирате ли? Освободени, за да бъдат присъединени към това учение, което той говори относно волята на Отца и последствие всичко това, което това бъде цена. Сега, 23 стих, още по-добре простява това, което говоря. Още малко, братя и сестри, и ще завършим, но вярвам, че Бог си върши работата и ние трябва да сме покорни за това, което става на това място. А преди да дойде вярата, вижте, преди да дойде вярата, това е конкретно казано. Никой да не си манипулира нещата, аз вярвам в Бога, не. Ти се виж през закона първо, за да знаеш, че е дошла вярата. Защото ако не се видиш през закона, ти няма как да разбереш, че си няма как да се оправдаеш, няма как да достигнеш до това, да се кажеш на Бога, виж ме, аз съм готов за теб. Защото реално нашата християнска връзка така казва, аз съм подготвен за теб, но всъщност това е авторитета на закона. Никой не може да се подготви за Бога. Бог дава благодат, за да не приеме. Аз съм две различни неща. А пък ние днеска, някой работиме върху физиономията. Много се биваме разни работи, само да изглеждаме добре. Да, си го казах. Така. 23 стих. А преди да дойде вярата, ние бяхме по стражата на закона, затворени до времето на вярата, която имаше да се открие. Вижте колко прекрасно го казва точно, нали, брато? Толкова явно и категорично. Вярата затворени под закона. Тук няма вяра, там си има закон. Той казва, затворени сме всички до времето на вярата. Сега, времето на вярата кога идва? С времето на Христос. Разбираемо е. Сега, но казва, че сме под стражата на закона. Защо стража? Той ни се наблюдава. Той ни изисква до момента, който какво трябва. Някой друг трябва да ни изисква сега. Кой е който ще изисква? Бог. За да вземе от стражите авторитета на закона, той трябва да преведе на друго място. А за да преведе на друго място, трябва да се плати цена. Където вече твоето естество няма да бъде изисквано от закона. Много дълбоко, Иване. Това е много дълбоко. Сега сме... Я по-добре. Я върни на Лазар, как възкръсна. Давай, пас. Не дълбоко, брат. Това е платена цена. Давай. Дълбоко е за платен за човешкия ум, но за Бога това е платена цена. Значи, преди да одобрява вярата, ние бяхме по стражите на закона, затворени във времето на вярата, която имаше да се открие. Така закона стана за нас какъв? Детеводител да ни доведе при Христа, за да се оправдае чрез вярата. Кой познава закона така? Вижте какво, как да го кажа, вижте абсолютно, как да го кажа, хармонично действие. Но това е човекът, който наистина го обслужва благодата. Той знае много добре. Аз не съм подволен към
закона, в смисъл такъв, защото Бог ме оставил да премина през закона, но той си извършил работата. Но не използвам закона да го наричам християнство, защото там нямам вяра. Но аз имам благодат, която я наричам християнство, защото там си има вяра. Но използвам делата си да ги наричам християнски, защото те всъщност моите дела са си образувани с авторитетността по страшта на закона. Няма да наричам християнство, което също са моите дела, но християнските дела са благодатни, те се вършат от Божия дух. Амин. Амин. Разбрахте, нали? Така, законът стана, 24 стих, за нас детоводител, да не доведе Христа, за да се оправдаем чрез вяра. Значи, целта на закона беше така, че да според волята на Бога, определено поведение, да изработи в нас всичко, което трябва да изработи, да изкара на показ греха, да слуши всичките ни желания, невъзможността да покаже греха, възможността ни да лицемерстваме, да правим неща, всичко. Не може да обичаме, лъжеме, крадеме, прелюбодействаме, маниме всичко. Но като дойде времето на вярата, Бог платил цена, за да живеем живот отделено, това някой не осъжда за тези неща. Защото когато няма осъждение за тези неща, ти всъщност вече си свободен. Ти нямаш изискване към тези неща, а и сърцето ти е много да ги търси тези неща. Но човекът, който сърцето му е прилепнало към закона, той се стреми да година закона, а не да живее по минута, защото и не знае как. Разбирате, нали? Тя казва игра на думи, отидох преди Богата ще говори тези неща, и казва, това са игра на думи, ти до брат ти Павел говориш, игра на думи. Аз съм моли се, мерецо, хвали се още това, което си имаш. И това са днешните Божи хора, които би трябвало и днес да ни говорят истината така, както Бог заповяда и платил цена. Но, чуйте сега, 25 стих стигаме. След идването на вярата, не сме вече побити година. Виждате ли? Колко? Това е духовен закон, който това го казва, защото е платен. Платен с Христа. Казва, не сте вече под закон, ако дойде вярата. Не сме вече под деводител. Защото всички сте Божи синове чрез вяра в Исуса Христа. Първа Йоанна, 12 стих казва, а всички казват, нали, тия, които казват, че Исус е син на Бога, и те стават синове на Бога и така Божи чада. И ако казва, аз ще го кажа това, каквото стане. Има да стане, много ще те боли, каквото има да стане. Защото веднага Бог ще започне да изработи в тебе закона, да те доведе през стражата на закона, да те вземе от закона и това ще е много болезнено. Защото ще забравиш закона и делата и всичко стане. Но това е болезненото на това учение, защото Бог първо започва от падението ти. Той не те вкарва веднага в Христа. Започва от падението ти, да изкара на показ греха, да изкара всичко това, което трябва и да те Божи благодат, защото ти иначе няма как да оцениш, че си освободен от греха и падението. А когато си освободен от греха и падението, ти си вече благодат. Амин, нали? Така, понеже всички вие, които сте се кръстили в Христа, с Христа сте се облекли. Понеже сте се кръстили, връщаме се новия стих с... Виждате ли как се облича човек? Вие разсъждавате. Няма вече юдеи. Брат, кажи, коя е по-духовна песен за да й пее? Според теб, какво хвалението? Най-песента, която да разпее, да е духовна. С каква молитва да започнем да подкрепим нещата? С какво трябва? Какво светление? Какви прожектори да вкарат? Не сега сега да дойде присъствие на Бога, да дойде, че като излезе проповедка да му широко на врата и да говори най-големите глупости. Чуете какво казва той? Няма вече юдеи, нито грък, нито роб, нито свободен. Боже Бог. Няма роб, няма и свободен вече. Какъв е това, който го има тогава? Нито мъж, нито жена, какъв е това? Нито роб, нито свободен. Боже, виждате ли хора? Това говори Павел за това, който ни е платил цена за Христос. Значи, няма вече нито грък, няма роб, нито цигани, нито евреи, нито българи, нито байгари, нито хитър петър, нито умения, нито разни работи. Няма такова християнство вече. Нито мъжки пол, нито женски. Ние сме сега мъжки и женски още. Мъжите по кавички духовни, па жената ява все още. Тя си мисли за домата, за домата, не за домата. За домата.
Тя получава мъжът какви работи да иска от църквата, какво трябва да стане, и мъжът ходи в радиуса периметъра на собствената си жена и казва, че има Святия Дух, а то жената е Святия Дух. Някой мъж ли съм? Къде му се да внимаваш, защото моята глава е той, а не твоята глава е отец, а твоята глава съм аз. Да внимаваш и да не получаваш. Я казвам, не, той е много религиозен. Не, да не получаваш от нещата от този свят, да не вкарваш неща в мен, защото аз съм избран за Бога и ти също си избран за Бога. Нямаме друг стандарт. Много се обичам жената, ще взема се продам. Много се обичам жената, ще покана американец. Да им година от завеждане. Мизерно, сиромашко учение, което е препълнено с грех. Обаче го обличаме с интелектуалност, да дано хората да не осъдят. Да си кажем, все пак Боже да говори. Нищо, че нали е. Но делата ни съдят, това се личи. Така. Но след идването на вярата не сме, защото всички сте Божи черна чрез вяра в Исуса Христа, понеже всички, които сте се кръстили в Христа, Христа са облекли. Няма вече юдеен, нито грек, няма роб, нито свободен, нито мъжки пол, нито женски, защото вие всички сте едно в. И ако сте Христа, то сте Авраамово потомство на следните обещания. Вижте сега, то обратно им казва. Вие не се хващате за Авраама, защото Авраама буквално нищо не ви дава. Това, което ви дава това обещание и сте от единия, това, който е това, който му принадлежи всичко. Това е Христос. Има още да четеме, но става доста късно. Братя, искам да ви кажа нещо. Нямаме човешка цел да бъдем в Стара Загора. Бог ни изпрати. Не само в Стара Загора. Имаме 10 дни събрания, където Бог ни заповяда, че това е последата някъде в 4-5 ден. Ние ще бъдем на година стар. Това за тебе няма никакво значение. Значението е за мен и за моите брати, които сме заедно. Искам за тебе да ти кажа, че има значение за тебе и това, което чуваш. Защото ако нещо не липсва, това е учението, което е Христовото. Христовското учение и Христовското личност. Какво е той, какво е платил, за каква цел го направи? Хора казват, Исус е дал кръвта, за да ме спаси. Не, човеко, не го направи да си безхаберен и да загубиш спасението. То го направи, за да ти даде благодат, да удържиш и да принесеш това, което Бог е наредил да принесеш, защото Бог всъщност седи на този свят с гняв и гнева му стълни така, докато просто не свърши работата, която Той е определил да свърши относно Христос. Та тесния път, дали е добър? Той е спасителен. Той е буквално спасителен за всеки един, който е в него. Дайте благословени само да се помоля, татко мой, благодаря ти. Благодаря за тази вечер, за всеки един човек от това място. Благослови татко мой, нека Твой дух да ги управлява, да ги води така, че да бъдат Христа и Христа в тях. Благодаря ти за всичко, което вършиш в нашия живот. В името на Отец и на Святия Дух. Бъдете благословени.